Все да не пречите. Моля ви се, съставете ако искате. Уважаеми гости, скъпи съграждани, госпожи и господа, от мен едно единствено пожелание за свят и светъл празник. Пожелавам ви да имате самочувствието, да празнувате честа да сте българи и привилегията да сте наследници на един храбър и достоен народ във всеки един ден, във всеки един делник от достойния си живот, тук и сега, в България. Честит и светъл празник!